Добър ден, скъпи слушатели на Увакин подкаст. Аз съм Мария Нешева, вашия водеща. Тук до мен имам още 4 момичета, с които ще говорим за една много интересна тема, която знам, че вие всички харесвате. Може и да не я харесвате, но повечето хора, нали, я харесват. А именно музиката. Момичета, представете се. Аз съм Кейти. Аз съм Юлия. Аз съм Бория. Аз съм Габи. Супер. Така. Ще ви дам няколко стилове. И вие ще ми кажете какво мислите за тях. И първият стил, който мисля да ви разпитам за него е джаза. Какво смятате за него? Аз харесвам джаз, но понякога ми малко не скучена, просто... Дразнеш? Не дразнеш, просто ако повторят едно и също нещо 50 пъти... О, да. Да, но това горе-долу е попа, но да. Еми това поне са думи. Добре. Други мнения за джаза? Има някои хубави, ама има някои, дето ритъм се променя всеки 3 секунди, гласа е някакъв... Някак си не можеш да схванеш това. Просто не, много ми се обърква такова. И... Луис Армстронг... Ало, боже мой. Какво говориш, Мария? Луис Армстронг, той примерно е много добър. Не обичам тромпети и някакви такива, не знам. О, аз обожавам тромпети. Просто като ти ми тромпет. Тромпет. Ами, според мен джаз музиката е приятна да се слуша, обаче когато, например, когато си се раздразнил, аз или ако например, е на тогава слушам джаз музика повече. Ако е на парти, никога няма да слушам джаз. Да. Ако е на изискано парти, класическа музика, моля. Аз харесвам джаз. Но не би си го познала. Изиска и класика. Да, сигурно ако си в... Англия. Ако някой го пусне, ще го слушам. На чай. Има класическа музика. Не, Мария. Не. Не, никой не го прави това. Не. Добре, окей. Аз говоря нещо, ви там не си говорите. Това нали е идеята на подкаста? Да, ще го изрежем. Добре. Габи, говориш. Ами аз вече казах. Какво казах? Еми, че... че по принцип... харесвам го, обаче не бих си го пуснала лично. Ако някой го пусне, примерно сме навънка и съм, примерно, ще имам такива познати, де слушат джаз и те като го пуснат, и аз ще го слушам, нали? Не мога да кажа както ако аз пусна кей-поп и те, мани, Ами, за мен джаз музиката е нещо страхотно и винаги, когато чувам джаз музика, ми е... Някакси приятно, понеже се сещам как е било преди 21 век и какви неща са правили. Това също го има и в 21 век, не само преди 21 век. Да, но принципно говорят, че тези старите джаз парчета, тези класическите джаз парчета, те са ми някакси така по-любими. Добре, да минем към следващата тема за рока. О, аз много обичам. Добре, да почнем с ранния рок първоначално. Този, който... Джони Би Гуд, това ли? Това ми е малко такова джаз. Между джаз и рок. Поп и поп има някаква идея поп. Битлз, които са. О, Битлз са ранния. Да, много ме хареса. Аз обичам Queen. Между Битлз... Аз обичам Red Hot Chili Peppers. О, те са много яки. Между Битлз и AC/DC. AC/DC, AC/DC някакси, когато... в началото бяха някакви супер яко и сега някакси по-затихнаха нещо, не знам. Той един умря от тях. Затиснаха. Не, имам предвид, че после последните им парчета просто не бяха някакви такива. Еми да, защото вече са разбирали, че са стари и че... но окей, добре, няма значение. Не е лесно да си известен толкова дълго време. Да. Не си като майче на... Никой не може да бъде Майкъл Джексън, както казвам. Не, вече на възраст. Коя ви е любимата рок група? Red Hot Chili Peppers, Нирвана много харесвам. Нирвана, въпреки че жалко, че... Аз харесвам Битлз, Нирвана и... И Битлз, и Битлз, и Куин. Куин, и Металика са готини. Куин са... О, Металика. Това Металика ме дразни много. Много обичам. Като чуя по радиото Металика и направо ми иде да го... Да го щупиш ред. Да. Защото баща ми постоянно пуска рок. И аз съм като се носи в колата и като слушалките ми нямат батерия. И някакво чува Металика нещо и аз. Сериозно? Габи, но нали знаеш е подкаст и никой не може да види какво и държение правиш? Да, съм. Това ще го махнеш, Боже. Не, това за изражението, което казах.
Значи ранния рок ми харесва много. В смисъл, понеже, как да го обясня, просто е някак си... Има някакъв такъв ритъм, който е... Джаз ритъм. Много прилича. Между джаз и поп. И принципно ние с баща ми сме големи почитатели на рока. И всеки път, когато отидем, където и да отидем, я... има някакво състезание с рок и някакви такива неща, го печелим, защото просто сме уникални. Нали, на една нова година преди, не знам колко време, бяхме, имаше такова, нали, конкурс, нали, кой ще направи най-добрите рок движения и такива неща. Wow. И ние с баща ми го спечелихме, като той ме въртеше като някаква такова отгоре. И да, в смисъл... Аз харесвам по-скоро рокът, който не е... Не е хард рок. Не хард рок. Просто, дето е малко по-бавен. Бавен, но, нали, бавен, като... но и... Но да, пак е с настроение. Да. И... Да. Да. No. И не там, дето се дерат като пънк. О, да. Ами, примерно... Вие знаете ли ямайско реген, слушали ли сте? Не. Много е странно просто. Да. Кажи... Харесвате ли реги? Реги, какво това? Реги, това е Ману Чао. Не, аз не знам какво това. Аз също. Ако някой... Мен ми харесва. No. Бурана, Габи? Аз не слушам рок. Не мога да кажа нищо. И аз не мога да кажа нищо за рок. Ами, само добре. Само в Битъл. Окей, а харесвате ли кей-поп? Не. Тоест, има яки, ама не всичките. Парчета ти. Кое? Харесваш ли кей-поп? А ти, Габи? Да, слушам. Има яки като Екзо. Не слушаш от две години? От две години слушам. Да. Края на миналата. Не. Началото на миналата. Осета. Не, края на миналата. Не, начало. Кейти, от две години слушам. Тази и миналата. Окей, няма значение. Няма как да кажа година и 8 месеца. Аз се запознах с кей-поп от това училище, от хората в това училище, защото Сани, Габи, Биби там ме запознаха с самия кей-поп. Криси. Да, и Криси. И честно казано, от време на време ми харесва, от време на време не, обаче BTS и не, техните песни много не ми харесват. На мен пък BTS са ми най-такива, най-мога да си ги понася, но сме някакви сладки, забавни. Са. Но аз съм забелязала, че танците в кей-поп. Мен най-много не ми харесва тази, която е Blackpink, групата, която... О, не, това го мразя. Тези, не, просто първо, че... Yeah. Съжалявам за феновете на Blackpink, но просто звучат като прегазни от трактор. За мен. За мен. Не, много ми пищат. В смисъл... Просто не знам, нали, не съм им така на сърце. Аз... BTS обаче, те са си класика. Не съм сексист, но повече, някакси повече ми харесват момчешките групи. И по-добре пети, по-добре танцуват. Да. Момчетата, които правят кей-поп, танцуват много яко. Имат по-хубав глас, отколкото момичетата. Има такъв дрезгъв или... Да. BTS не може да откажеш, че звучиш като момиче, все пак. Пуснем една песен на EXO, която е много... Габи, това е копирайт. Нищо ти ще ги издържиш. Иначе какво харесвате ли? Какъв поп харесвате? Аз... Мисля, какъв поп? Класически поп общо взето. Аз харесвам като, да кажем... Чакира или там. Чакира! Чакира! Чакира, бе! Ще каза Чакира! Каза Чакира! Чакира и Кейти, и може би Кеша, може би не сте чували от нея, но нали? И Били Айлиш. Били Айлиш. Били Айлиш най-готи. Били Айлиш е да бест. Били Айлиш е депресантска музика. Били Айлиш не е толкова много. Аз така слушам, която съм депресивна. Били Айлиш е инди-поп. Аз харесвам инди-поп. Инди-поп. Да, такова. Аз обожавам смешни песни с някакви смешни послания и някакви такива. Казвай ме трактор, някакви такива. Не. Има една дъртърна песен, няма да я казвам. Просто това е. Коя песен? О, не. Няма да я казвам. Коя песен? Ти я пусна после. Вратителна песен, или? Това е най... Не знам дали се води поп, чалга или стихотворение, но просто най-вратителната песен. А харесвате ли, примерно, рап? Рап, не, на мен това ми е рип-хоп. Еминем е много пъти. В кей-поп има рап. Хип-хоп рап. Значи, да, аз харесвам рап. Рап мисля, че е в почти всяка
песен, така да го кажа, защото има такива части, където, нали... Горе-долу в клубата. Мен Дрейк много ме дрази. Значи, мен Дрейк ми е такова... Той не е точно рапър някак си, така да го... Той е между поп и рап. Хип-хоп и рап. Хип-хоп, да. Значи, най-ново обаче харесвам... Карди Би, тя просто ми е... О, не, това... Идете не ми допадат изобщо. Окей, текстовете не са най-добрите, но... Човек, знаеш, какво ти е правила? Да, знам. Ти е плащала на мъже, после, за да правят, нали, там... Тинтири-минтири? Да, на много и после им слагала, нали, в питиетата отрова и после ги ограбвала. Не! Така е правила. Тя си го е признала в едно интервю. Боже мой, милите хора. И те са и плащали на всичкото горе и тя после ги ограбвала. Да, не знам, в смисъл тя някак си така... Доведе... Има дете, не я е срам. Да. Тя доведе някак си... Не знам. С Ники Минаж са скърни и правят като война. Да. В песните, в които... Примерно, сега Ники Минаж като направи с BTS Idol песента, тя не говореше нещо за Cardi B. Да. Някакви неща. Като обиди. Мене ми харесва като е... А български рап? О, не! Не! Ицухазарта. Ицухазарта. Ицухазарта, Павел и Вец Венц, въобще не ги коментираме, защото първо, че те се съсипаха в последните години, поне според мен, нали, лично мнение. Но, да, в смисъл, имат някои много яки песни, които всички ги пеят с класиката на българските мемета и подобни неща, но... Но Ицухазарта неправилен рап ми е... Да. Ох, просто, ох, обожавам го този албум. Като мама се зареди, по това не може да се предупе. Ама много смешно, защото Ицухазарта го слушат... Ние го слушаме, нали, като нас. Не. Не, и го слушат и някакви като май, родителите ми го слушат. Май много го слуша. Да, то е много трудно. И скандал слуша. Тинейджери и възрастни да слушат. Ами принцип... Все пак и възрастните са били деца. Не, на възрастните много им харесва... как да го стана? Значи, поне тези, които съм виждала, текстовете на песента са колкото да ти запалят ушите с всичките простатии, които пее. Имам правит като обиди такива неща, но... Вярвам и това е... Не е чак толкова зле. Чува съм и по... Да, но говорим, че принципно в Браво господине, когато той се подиграва на всички български звезди и такива неща, родителите ни, те са минали през този период, когато са видели как се изпрострява изпростява народа. Искаш да се изпростра. И някак си, нали, просто, нали, като видят как някой просто има тези силите да го, да го каже, в смисъл, не го е срам и го казва в песен, в смисъл. Тогава, нали, някак си за това мисля, че им харесвам. Да. И текстовете са някакви такива със смисъл, смисъл. Mm-hmm. Смисъл, смисъл. примерно в Гладен. Това е проблем на много хора, нали, които не могат да се контролират как ядат и такива неща. И тази песен някак си им показва как, какви могат да станат. Да, и може би за това. Да. Окей, някой да даде друг сил. А, попа. Той си е днешната музика. Нали говорихме за него? Не, говорихме за кей-поп. Аз не харесвам много като Ариана Гранде, защото много е комерциална, нали? Да. Тя е прилича на зек. Боря, ти участваш ли? Или да. Просто си гледаш инстаграма? Ви държим, добре. Да, да се махнеш за лъгата. Почна да говоря за хаоса, никой няма да може да каже нищо за това. Ами аз не съм слушал много. Еми да ви говори, че сигурно има хора, които... Ами, за тези слушатели на хаос, препоръчвам ви да посетите, да кажем, един YouTube канал, който се казва Guess House. И там, според мен, ще ви харесат самите песни, които обостват. И да, общо взето е това. Uh-huh. И за тези, които са диджей, препоръчвам ви да почнете да миксирате хаос музика, защото това е наистина много трудно нещо и още и аз се уча за това. Не, че ти прекъсвам, но и да миксираш, примерно ако си на кей-поп парти и да миксираш кей-поп музика, пак е трудно, защото примерно на това кей-поп парти, примерно те са кей-попъри и танцуват
И не на всички части от музиката се танцува. Е, да, обаче не казвам, че само на хаос музиката е супер трудно да се миксира. Има много други песни, които супер трудно се миксират. Да. Защото ти не знаеш къде те танцуват и къде не. Да, точно. А и много е трудно, когато нали, самата публика казва на самите диджей да миксират някаква песен, която те не знаят, защото те всъщност самите диджей не знаят кога приключва припева или кога почва. Mm-hmm. Те могат да го видят. Могат да го видят, да обаче, го преди. Примерно... обаче е много трудно да преценят къде е точният момент и къде трябва да... В този случай има такава опция, просто да превключиш накрая. Да, обаче самата песен става много дълга и самата публика се отекчава. И иначе, когато има почивка, нали? Да, и ако ти всъщност го нали, прекъснеш самата песен точно на самия припев, това е супер гадно, защото... Mm-hmm. Убиваш целия момент. Да, обикновено ми публиката го осъзнава. Да, публиката осъзнава, защото те очакват все пак този припев. И просто според мен това е най-фаталната грешка, която диджей може да направи. На припева да... Да припева, точно на припева, когато почва да смени песен. А вие какво мислите? Според мен е най-голямата грешка, която един диджей може да направи точно пред публика. Да. Вие какво мислите само... Няма много общо с това, като Боря каза. Какво мислите? Нали преди, за да направиш музика, трябва да си супер богат, да имаш дали, инструменти, да можеш да направиш концерт. После трябва да има някъде къде да можеш да запишеш музика. В момента може всеки да има едно студио в аз си имам просто и така, аз съм някаква Юлия, просто и така да живее в София, дето има студио и може да прави музика. Преди никой не може. Просто Юлия, да. То преди не е винаги, защото хора, които нали са нямали пари за това нещо и много са обичали музиката, са се намирали различни начини да правят това нещо. Но за това... Да, но е трябвало да имаш пари, за да имаш начина на записване, за да... Е, сега... То преди дори не е можел да запишеш музиката. А знаете ли защо рокът е толкова шумен? Защото преди, нали, като са правили рок, те са свирили в такива клубове и барове, където е супер шумно и те, за да ги чуват, са крещяли. И затова е това много шумно. А пък операта също е горе-долу така, защото нали, е голяма зала и за да се чува всичко. И пееш толкова в стените и затова пееш толкова дълги тонове. Това не го знаех между другото. Ясно го знаех. Това е много интересен. А сега по-път, ако правят така, нали, например, Били Айлиш пее много тихо или повечето, нали, пеят тихо, защото те направено за слушалки и звучи по-добре, като пееш тихо на слушалки. Според вас, мислите ли, че Били Айлиш може и да пее без филтри? Защото аз съм я чувал без филтри и там и неща. Ама самия глас. Ама тя не пее без. Тя пее без филтри. По-скоро ще се ехо малко. Да, ма има филтри все пак. Имаме малко, например, ако... Да, точно това. Това е филтри. И ако... Според мен е много добре ще звучи без филтри. И аз съм я чувала, честно казано, и тя не са много талантлива. Да, определено. И на 16 години... И тя е на 17. Аз съм вече на 20. На 16 години е и... Не, на 17 е Боряна. На 16. Сега е на 17. Е, да. Добре, но е почнала на 13. Да. На 13. Искам наистина... Но да, това е защото е почнала с брат си. Смисъл, има хора, които са правили много по-велики неща. Наистина искам да видя как ще бъде в бъдещето. Мен ми харесва персоналитето на Били Айлиш, но да кажа, че тя е... Така, талантлива, че почва толкова рано, не мисля, защото първо, че брат значи, е пял и второ, че тя е била достатъчно заможна, за да може да прави. Нейната къща има естествено, всяка може да имало пееш, и такава музикални инструменти, имала за мини звукозапис на студио в стаята си. Това е много и затова може да... Ясно. и затова може да записва песни и тя отново малка, нали, си измислила някакви неща, ама и още най-скъпто, когато направи, е пробил, после е направила, нали, го е... После е направил на ново Ocean Eyes, за да е по-хубав записа. Така. Значи... А и брат я е научил да... Да. Значи за мен, може би, един от най-великите хора, не само за мен, за света е Майкъл Джексън, но аз лично... Това малко... Аз не го... Просто не знам нищо. Много хора не го разбира. Аз му знам всичко от конец до игла.
А ако тък не те разказвам, ще излезем извън рамките на времето. Разкажи горе-долу за историята. Ами първоначално той и всичките му братя и сестри, по-скоро братя де, са били... Пили са общо 5 с братите му, а сестрите му са били 11 деца, мисля. Или okay. с 7, не се. Или са 7 или са 11, но не съм сигурна. И когато са нали, били по-малки, баща им ги е карал да правят заедно групи и да правят да пеят, да правят музика, за да може той да печели пари. Обаче той, Майкъл Джексън, толкова пъти е бил принуден да прави музика вкъщи, да седи и да пише песни, че просто на него му било много гадно, защото той искал да излезе навън като другите деца, да си играе. А той е бил принуден да седи вкъщи и да пише. И след като той вече е станал по-голям, нали, когато са били с братята му, са прекъсвали 3 пъти групата си. Нали, първо е било Jacksons, след това е било The Jackson 5 и накрая е било още едно нещо, но не мога да се... Заедно са били 11 брати. Да, добре. Значи са били 11. Ето. Там, общо взето, той е бил, нали... Много травма. Дете с много травми заради тези неща. Психически, не физически. Да, и това му се отразило после. И му се отразило на живота след това. Той никога не е имал, така да кажем, като брак, който да се е задържал за по-дълго от нали, година. А той всъщност гей ли? Не, не е гей. Много хора казват, че е педофил, но всъщност той не е. Защото просто... той има 2 деца. И... Не, те не са негови. Да, той ги осиновил, защото не ги осиновил. Те са. Чакай да разкажа, ще стигнем и до там, нали? Той много обича деца, понеже той иска да ги направи тях щастливи, понеже той не е бил щастлив и много хора не могат да разберат това и затова си мислят, че той е педофил, но той не е. И всички сте гледали, предполагам, Сам вкъщи. Да. И Маколи Кълкин, който е главният герой. Той всъщност е бил най-добър приятел с Майкъл Джексън. Да, винаги са излизали. Ама този детето ли? Да. Ма чакай, ти виждал ли си сега детето на какво прилича? Да. Той е сега много голям и е много по-различен. И взима наркотици доста и е страшно друсен. Да, но не мисля, че това е заради Майкъл Джексън. Едва ли? И добре, на което са били... Ама чакай, те са били малки, от малки са били приятели. Няма как... В смисъл, той просто Майкъл Джексън е бил някъде на 20, примерно. И до тогава си за... Кълкин е бил на 6-7 и е в такива, примерно. Ага. Да. Ага. И след това, нали, след много време, когато сега вече е бил тинейджър, има едни много такива, нали, интервюта, където те го питат, влизал ли си в стаята на Майкъл Джексън, нали, някакви такива неща, и той е бил като не. Нали, Майкъл Джексън е много добър човек, не разбирам защо всички си мислите, че той, нали, е педофил и такива неща. Той просто обича децата. И след това, когато, нали, вади всичките си известни албуми, трейлери, такива неща, и когато почва с операциите, това е защото той не иска да има нищо общо с баща си, просто, нали, не иска да го свързват. Да, защото той е бил травмирано дете, смисъл. Да. Нямало кой да го разбира, нищо, че има толкова брати и сестри, просто. Всичките са... Обикновено, като имаш толкова много брати, с това не е много трудно. Да, ти разбира, защото ти си... Не, аз имам само 2. Да, но пак е нещо. И 11 никога нямаше как да оживяваш толкова много. Да. То в миналото са раждали много деца и много са умирали. Да. Аз имам една приятелка грузинка, която семейството и са 7 деца. В смисъл... Курката. Най-голямата ей сестра избягала на 12 от вкъщи с гаджета си, така че си представете какво е било. Се едно за и някакво на къщи. Се останали поне 6, нали? Имаш си какво. Но да. И намерили ли я все пак? Да, тя се е върнала след някакво време, смисъл след някакви години. Вече са имали даже и дете. Но това няма значение. Така, но да продължим за Майкъл Джексън. Той е според мен е велик човек заради песните, които прави, заради начина на бизнес. И нещото, което много се ядосах, е имението Неверленд. Толкова евтино са го продали просто. Кое? Имението, в което той е живял. Са го продали за толкова евтино. Ама за какво идва, ще го продават? Ами точно и аз разчудам. Това не го направят на музей. Да, наистина. Да, но няма значение. Това е просто не е за коментиране, защото е страшно простотия.
другото нещо, което е било, че е веднага, когато е умрял Майкъл Джексън, нали, когато е починал. Той никой не знае дали е взел твърде много хапчета или просто от нещо. Взел е твърде много хапчета, никой, няма какво друго. Никой не знае. Напротив, има хора, които знаят, просто не искат да кажат. То е ясно, семейството му знае какво е станало. Особено майка му. Първият въпрос на майката, когато е разбрала, че сина е починал, не е добре ли е, какво му има, защо е починал, а е било... къде са от парите на Майкъл Джексън? Представяте ли си той в каква атмосфера е живял всичките тези години? Така че си има правото да се отиде като велик певец и... И да се закони. Не, когато някой не го уважава или го обижда и не му се подиграва на лицето, просто... Не, просто има огромни... И съжалявам, че ще го кажа, обаче наистина има огромни идиоти в този свят, които не разбират всъщност другите хора. И общото, както ги наричаме ние в момента хейтери, нали? Mm-hmm. То винаги има. И има супер много хора, които също не разбират другите и почват да ги хейтят за някакви тъпи неща. Да. Ами значи, просто примерно... Просто хората, когато както казва, както казва учителя ни по-български, който всъщност е организатора на подкаста. Ваня. Иван Илиев, да. Че има киберболест. Значи, аз ще ви кажа, че бях на един лагер, където бях един месец без телефон и това беше най-добрия месец в живота ми. И тогава намерих хора, които са толкова близки, колкото цялото ми семейство. Аз буквално ги... Те бяха проблемите... толкова яки хора. Значи, просто... аз бях, нали, супер, супер присъстена към този телефон. И за два месеца Леля ми каза, ти няма да пипнеш този телефон и ще излизаш навън, докато не си намериш приятели. И цяло лято ти няма да пипнеш този телефон. Два месеца не съм пипнала телефона и ми беше супер и бях съвсем забравяла за него. Лятото е три месеца. Защото? Аз забелязах как тази година, понеже от малки ходим на един къмпинг, където... Да, тоалетът там я. Да, види, знаете много хора. Там просто децата са се... Буквално от малки играхме, постоянно правихме нещо различно, а сега, когато се виждаме, просто седим на телефоните. Но това няма значение. Да минем пак към музиката. Само да. Искам да добавя нещо и да сложа точка на тази тема. Да. Тема. Че не мога да повярвам, че родителите на някои много малки деца дават някакви айфони, които те шокиращо. Да, бебенце в Лондон беше с айфон хикше, нали? И едно 77 годишно момиченце просто... То може да е на майка му. Едно 7 годишно момиченце просто дойде при мен и ми каза, имам телефон. Не кипе. Аз получих телефончик на 10. Аз също. На 11. 8, аз беше не мога да броя. 11. Аз получих телефон, когато бях на 6, обаче не беше с скрин. Да, има не беше. А значи, освен Майкъл Джексън, примерно като други известни певци, певици. Фреди Меркюри. Да, Фреди. Той е имал много и той е бил по същия начин. В смисъл, знаете, че всички велики хора са имали някакви депресии, някакви дупки в живота си, които просто, нали, не са могли да го запълнат по някакъв начин и може би заради това са се самоубили. Примерно Авичи. Фреди не се е самоубил. Не говорим за... Просто да. Принципно като... Ама Авичи не се е самоубил. Авичи се е самоубил с... Не ли просто си е счупил чашата и му се е разрадил ръката? Не, с свръхдоза са го намерили в хотела. Семейството му. Да. Аз мисля, че това ще е. Не, не е жив. Вече е... Миналата година още. Лека му пръсна Авичи, но... Тогава просто... Той е... Песните му са уникални, смисъл. Да. Той е... Ай, не, всички хора си мислят, че Авичи пее. Той всъщност не пее, той просто прави бита. Той си има приятел, който пее песните. Най-гадно е, най-гадното е, че най-великите хора умират най... На ранна възраст. Ами те за това са велики, нали, се сещаш. Защото някакви бабешкери там на по 90 дет ти пеят опера, нали, няма да е. Има... има уника, има хора. Ма Лили Иванова си е класиката. Да. Смисъл сега, тя, аз и се възхищавам, смисъл, тя се е запазила толкова... Да, наистина. Тя за... Толкова май... добре за толкова години. Тя на колко ста? Тя на колко? 80. Тя на за... И продължава да... Чакай, за юбилея и... Тя качи гола снимка в Инстаграм. О, Боже, ама Лили Побело. Не знам в Инстаграм или в Фейсбук. Знаеш, пи крака. Не знам как се казваше, обаче има... Не съм сигурна как се казваше тази жена, обаче е велика. И мисля, че вече е на 90 някъде там и още е на сцена в театъра. В България. Но сетих се, да, има един Леонард Коен. Една бабичка. Да, знам. Която беше с Джейн Фоуч. Той е до 82 години е пял. После е починал. Той Маги Смит и още играе. А примерно, знаете ли, предполагам, знаете коя е Тина Търнър?
Да. Да, ма не си. Тя се... ти натърнали горе-долу като Майкъл Джексън и бих мислила, че ако двамата се бяха така, бяха по-близки, са, може би са щели да бъдат най-добри приятели, понеже имат същите проблеми в живота, някакви подобни, нали? Но това няма значение. Просто тя... нали, тя е имала мъж, с който е много е пила, е взима много дрога, тя заради него също е почнала да взима дрога. И накрая тя е умряла заради това на концерт. Разбирате ли? О, на концерт. На концерт е умряла? Не, точно, в смисъл, точно преди да почне концерта на нея е станало зле. И на всичкото отгоре, през цялото това време, когато е било зле, и тя е припадала се. И са я снимали. Разбираш ли? Снимали. Медиите са такова нещо, че просто... Да. Една нисичка. Да, да. А след това дъщеря и... След това дъщеря и се самоубила по същия начин. Но, да. Да завършим хубаво подкаста и... Че като бях в Лондон и имаше статуя на нея и бяха за да сложили цигари в ръката и... О, това е тъжно. Тя беше, не знам, беше облечена с някакво... Добре, това са на много тъжен подкаст. Айде да махнем това нещо и да влезем... Защо да е тъжно? Еми, тъжно, това е нормално. Това е музика. На мен не ми е тъжно. Да, разкажи какво е. Гадно е. И беше накичена с някакви гривни, беше нисичка, с една голяма коса. Но, значи... Общо това разбираме, че хората, които правят страхотна музика, не са имали страхотен живот. Повечето от тях. Затова, може би, трябва... Много ме дразнят хората, когато си искам да съм като онзи, той има прекрасен живот. Не, няма като да. Да, не. Ай, да си супер популярен и всичко да ти е в интернет, не мисля, че е много приятно. Примерно си снимат гол и така. Значи, но няма значение. Как се казва, че тази жена и Стоянка Мутафова. Да, знам я. Да, тя още е на сцената и е уникална. И аз наистина много ви се възхищавам. Защото тя още е на сцената в театъра. Вече на 90, може би. 96 години. Да, но да завършим генерално за музиката. И да. Значи, ако някой има да казва нещо последно... Музиката... Не знам как може да живее, нали, как ще е живота без им. О, без страй, да ходя по няма да има живот, няма да има живот без музиката. О, да. Навсякъде е ритъм, а дори като правиш... То всичко е музика. Не, има, пак то, има всичко е музика. Има един човек, дето казва, че трафика е музика. И да, казва, че всичко е музика. Има едно видео, в което един човек отива и има пиано пред него и той се става и се прави с едно сви. Има бели да. Листове, нали такова, и той обръща страниците, стои така и не свири нищо и твърди, че това е музика. Дори сърцето ми има също с ритъм. Ай, ти дори да си без музика, ти имаш някаква мелодия. Винаги в главата си. Представете си глухите хора. Има те усещат хора, музиката като вибрации, да. За тях пак е музика. Вибрации. Но музиката е нещо уникално, което винаги ще присъства в живота на хората. И аз смятам, че ако я нямаше, няма да има и живот. Вселената е музика, звездите и всичките звуци. Ще да има живот, но всичко ще да бъде. Не, няма как да има живот без музика. Има вибрации и така. Ще е по-труден просто. Много труден. Ами... Нямаше да имаме себе. Представям си живота... Общо взето е това, което ще чакам да говорим. Живота без музиката, иначе си го представям като черно-бяло. Да. Ами, благодарим ви, слушатели, че слушахте нашия подкаст. И до следващия път. Да, до следващия път. Виждане.